приятели, аз съм Тони N10 и днес ще играем The Useless Way. Ей, тук го пише. Гледах от DDD, това е един сайт, където има всякакви забавни игри. Това ще е първи епизод от нашите забавни игри и започвам. Добре. Това не знам какво е. Това изобщо в момента не знам какво прави. Добре. Следващата, че това нещо не мога да го разбера. Penny United States of America. One dime. One diamant. Това е диамант. Диамант! Добре, следващото. Така. Май го знам какво обаче е готино. Това наистина много готино. Това е нещо като едно друго от абсолютно същото. Абсолютно също е, обаче то се доближава. Чайте да го направим някакси по-готино. Добре, така. Ще го направим някакси като някакъв много готин прозорец. Да. Ох, не знам какво става тук. Просто правя нещо. Добре. Кажете в коментарите дали това е станало добре. Гледайте дали е станало добре това. Или някакво, което ще правим. Това ми стана много объркващо. Дай нещо друго в момента. Please. Като напишете The Useless Map, то ви излиза едно please и вие като го цъкнете, почвате игра. Това е нещо като някакъв лабиринт, където не като някаква зала за работене, където има някакви хора, които си отидат по кабинетите и се работят. Да, наистина. Или някакви тръбички. Ако сте гледали Зоотрополис, където катеричоците се спускат по едни тръбички, това е абсолютно също. Много готино. Не знам как са го направили така. Добре, следващото какво е? Това беше просто някакво супер смешно. Някаква дадинта бола бала бутта бола бала уйта бола бола бала бутта бот. Бала бала бола бутта бота бала бала бота бота. Някакво такова беше. Добре, следващото. Добре, ще наредили. Добре. И добре, сега ще минем към следващото. Да, натискаме please и кое ще ни е следващото? Кученце! Мигат. Готина. Това е малко объркващо. Какво е това?
crazy to feel the way. These lightnings finally flash away. These little birds clean the bones and say, that's the price you all pay. Real slow, like you, sick and relaxed from the house way to you. No reason to time. Добре. Това вече беше страх. Това не знам. Това беше, това не знам. Не знам. Уф. Добре, днес в момента тук ми пише 8:30. Аз след този клип веднага ще направя забавни игри номер 2 клип. Ще го направим. Ще гледаме клипчета на едно такова. Не знам. Добре, please, натискай и сега следващото да видим. Ой! Добре, не знам какво стана. Добре, хайде следващото сега, само да видя колко дълго става. Welcome to Zambocom. This is Zambocom. Welcome. This is Zambocom. Welcome to Zambocom. You can do anything at Zambocom. Изобщо никога не си ги повтарят. Може да гледате клипа на Гироди, там ще има старите, по-старите епизоди. Тия другите игри, които няма да се появят, защото аз вече съм ги играл. А това е някакъв бекон, който се първи. Добре, сега ще гледаме малко как се първи бекон. Първо, взимате тигана, вътре слагате бекон и поливате с малко олио. После завъртате ръчката, включвате печката и оставате за някъде около 20 минути, около 10-15 минути да стане готово. И сега, съм следващ. Първо беконите. Джентълмен съм. Първо беконите. Не мога да го споря това. Трябва да са първо беконите. Те са много важни. Това е някакво много объркващо. Какво да го оставим? Червен. И тук зелено. Ще именя така. Това ако мога да предположа колко време се прави. Ако някой го направи просто в училище, например Цето, ако го направи Явката, някой ако го направи Гошто. Не тях, ако видя как някой го прави това, ще им бъде много готино. Защото наистина много готино. Следващото 9 минути са минали от клипа, след 3-4 минути ще е Easy Light. Ей, какво като е бяло? Да, бяло. Yes. Стига бе. Collection of 4D White.
Пишете в коментарите как да си включвам камерата. Трин таратан тарарин таратан. Трин таратан таратин таратан. Трон трира трон трари тран трира тран. Това какво е? Не знам, изключвам го. Добре, пускаме следващото. Какво е? Thanks you. Thanks phones is safe. Phones. Който е phones? Теди Бер, който държи банан. Това изглежда добре. Ау! Фронзи Бер. Има си и комикс. Това е някакъв нещо много да интригуващо. Тук станаха 11 минути. Ще го направим още една минута и ще приключваме този клип. Сега сестра ми дойде в момента. Ще свършваме клипа след малко. После отиваме в другата сцена и правим следващия клип. Един след друг ще бъдат тези клипове. ОМФ Годокс. Не знам. Направим още 3 и ще свършваме този клип. Добре, това зарежда болс. Какво е това? Това не го знам. Какво е така, че не се брои, защото нищо не се прави в някой? Те, в които не се прави нищо, но няма да се броят. Още 3 ще направим. Какво е това? You have such throw one spin. 2 spin. 3 spin. 4 spin. 5 spin. 6 spin. 7 spin. Това май няма да свърши. Ще стигнем до 10. 8 spin. 9 spin. 10 spin. You are official Ethan. Какво е Ethan? Добре, кака не знае. Добре, още 2 имаме. Да изиграем. Това са стъпала. Едното потропва. Бум. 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 Бум, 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 бум. Имаме още едно да изиграем и това ще бъде абсолютно всичко за този клип. Big Long Now. Това може да свърши. Последно отваряме вратата и тя се отваря. Сега. Това ще бъде кът за финал на този клип. Не се отвори, но благодаря, че гледахте и чао!